няма да играе. Перфектно. Десподов няма да играе в днешната квалификация за световно първенство срещу Испания. Контузил се е вчера на официалната тренировка на българския национален отбор на стадион Васил Левски. Ето това вече е някаква подигравка. Една от надеждите ни няма да играе днес. Един от най-опасните, ако не най-опасният играч в България не е на линия, не знам. Дано не ни е спука на работата. Имаме и други качествени играчи. Имаме Марин Петков, имаме Филип Кръстев, имаме Илия Груев, но Десподов е черешката на тортата. Вчера даде пресконференцията, даде интервюто. Какво се е случило на тази тренировка, не знам, но много лоша новина за България, защото днес на стадион Васил Левски няма да видите Кирил Десподов. Фен среща няма за нас, но има само за подбрани хора, което честно казано от самото начало си знаех, че е единственото логично нещо, което може да се случи. Хора, испанският национален отбор не е дошъл тук на предсезонна подготовка. Дошли са да играят матч за световна квалификация, да си свършат работата. Те са тук по работа, а не да се забавляват. Снимали се с само подбрани хора. Вероятно имало испанци на тази фен среща. Основните фигури, които вълнуват всички, които са присъствали на тази фен среща, са Феран Торес от Барселона и Дани Карвахал от Реал Мадрид. Можете да се включите в лайфа на шоу лигата в TikTok и в YouTube. Ще бъдем на живо от 8 часа по време на матча и малко след матча. Очакваме ви. Последвайте за още видеа и новини.